Аз съм Росица Денчева и съм състезател по тенис на корт. Роси спрати една отлична година. Първа титла от турнири ITF за девойки, шампионка на Еди Хер, второ място в отборните първенства световно и европейско, Orange Bowl трето място. Ти как ще коментираш тези успехи? Мисля, че това ми беше една от най-добрите години за сега и съм много доволна от всичко това, което постигнах през тази година. Конкуренцията в твоята възраст е много силна, може би усети това и на Orange Bowl. Как видя там твоите връстници изобщо представянето си? Турнира там беше от много високо ниво. Нямах сравнително лесни мачове. Противничките ми играха доста добре. И това ще ми бъдат противничките за в бъдеще, така че трябва да си го имам в предвид. Остана там на третото място и веднага след това изрази съжаление, че малко те раздели от финала. Върни се пак към тези моменти. Има ли още съжаление от теб, че не успя да стигна до него? Да, тъй като много малко не ми достигна да стигна до големия финал за първо и второ място. И, както казах и преди, по-трудно се мотивирах, но някакси успях да запазя концентрация за следващия матч, който беше за трето и четвърто място и го спечелих по доста убедителен начин. Кои са тези неща, които в такъв момент успяват да те оставят концентрирана и точно да те мотивират? Може би, че за сега най-важна е играта ти вместо резултатите. В смисъл, играта ти е по-важна от резултатите, това да се развиваш, а пък резултатите вече са в бъдеще по-важни. Кой от всички тези успехи, които изредихме, ти е най-ценен през годината? Не знам, всички успехи за мен са ценни. И първата ми ITF титла, и на Еди Хер и Orange Bowl представянето ми бяха доста добри. Всички успехи за мен са ценни. Има ли някаква разлика в усещането, когато играеш турнир за себе си или когато представяш, да кажем, националния отбор на тези отборни първенства? Да, когато представяш националния отбор на България е по-трудно, тъй като играеш за своята родина и е малко по-натоварващо психически. Тъй като ако загубиш, може просто... Не играеш за себе си, смисъл такъв, че ако загубиш на някакъв турнир, който си само ти, губиш само за себе си, а не за цялата държава. И как тогава един индивидуален спорт прераства в отборен в тези моменти? Как се случва това? Когато играеш за националния отбор, тогава да, прераства в отборен колективен спорт, където всеки трябва да играе на 100% и да дава всичко от себе си. Една от целите ми за тази година е да вляза в топ 100 в ITF и също така да спечеля още няколко турнира от ITF. Ти как започва с тениса? С мама, като се разхождахме из Скайлъка, аз бях тогава на 4 години и когато видях децата как играят и казах на мама, че искам да ме запише и че няма да тръгна оттам, ако не ме запише. И тя просто попита треньора, той се съгласи и така започнах. Мислеше ли си тогава, че именно това ще е спортът или дейността, която ще осмисля живота ти на практика 10 години по-късно? Не съм се замислила за това. Просто го започнах, защото ми харесваше и ми доставяше удоволствие, но тогава не съм мислила за такива успехи. А с какво те привлече тениса като спорт? Може би с динамиката, че е динамичен спорт. И също така трябва да се влага мисъл. Да, това са нещата, които ми харесват. Майка ти определено е сред главните виновници за това да продължиш, щом те е записала веднага. Освен семейството, кои са другите хора, които те подкрепят постоянно и на които дължиш развитието си? Дължа развитието си на Българска федерация по тенис. Тя много ми помага. Също така моя роден клуб, тенис клуб Племен 90. Треньорите ни по тенис, Даниел Ангелов и по физическа подготовка Светослав Топозов. Там доста добре се развиваме. Доста добри тренировки прави, доста добър треньор е. То си личи от състезателите, които е имал. Така че съм много доволна. Кажи ми за едно момиче на твоята възраст. Трудно ли е да изцяло отдадено на тениса? Изобщо как съчетаваш всичко, през което трябва да минаваш? Училище, пък и нормалните срещи с приятели и такива неща? По-трудно е да се съчетава с училището. Тъй като
нямаш много време за да си научиш уроците за училище, а пък да излизаш с приятели е почти невъзможно. Така че да, доста е трудно. Липсва ли ти това? Да, определено ми липсва да излизам с приятели. С какви амбиции влизаш в 2022? Амбицирана съм да продължа да тренирам така усилено, както преди, и да се влагам на 100% и да участвам на турнири от по-висок ранг и да мога да се представям сравнително добре на тях. Готова ли си за нещата и предизвикателствата, които сега предстоят, тъй като вече влизаш в една възраст, в която развитието на всички става и по-бързо, по-трудно се прави прехода. Ти готова ли си за това, което ще получиш като предизвикателство? Знам, че ще е трудно, но съм готова да го приема, да. Най-голямата ми мечта е да спечеля 4-те големи шлема при жените. А олимпийски игри? Да, и тях. Но на първо място да спечеля 4-те големи шлема. Добре, имаш възможност сега да се обърнеш към всички, които те гледат и да им кажеш как могат и те да следват мечтите си, какво трябва да направят. Никога не трябва да спрат да вярват в мечтите си и трябва да се борят усилено за тях, ако искат да ги постигнат.